Какво представлява ZN Art или 3D технология в скулптурата? Сега ще разберем от изложбата на Краси Тодоров в Археологическия музей. Нека да видим. Моята идея от години насам, от 10 години мога да кажа, е развитието на технологията ZN Art. Какво означава? Да бръкнем в дигиталния свят, да извадим това, което ние имаме като идея, да си харесаме идеята, да решим как бихме искали да я направим и да я направим от подходящия материал, в подходящия мащаб и точно от гледна точка на стилистика и естетика да е това, което ни удовлетворява. Да го извадим от компютър и да го материализираме. Точно това е технологията ZN Art. Какво е уникалното? Уникалното е, че хора, които имат интерес към културата, към историята, но нямат възможността да отидат до определения музей в страната, да не говорим за световните музеи, могат да добият представа от един паметник, пресъздавайки го в домашни условия. Една технология, която вече създава възможност музея да дойде в собствения ти дом. Реално може да правим стъкло неща, хартия, материал, дърво, керамика, бетон, както поискаме. Може да комбинираме материали. И всичкото това нещо става в дигиталния свят. Тоест, това става в идеята, в компютърното пространство. И от тук нататък ние сме свободни, изваждайки този материал, да го контролираме в реалната среда, реално да го произведем примерно от хартия. ZN Art. Самото име може би подсказва идеята на технологията. По стечение на обстоятелствата, първото ми образование до някъде било инженерно. И може би тогава още разбрах, че всъщност има много сериозни промени, които са свързани с дигитализацията на света. Това нещо беше 80-те, 90-те години. Не случайно за 10 години света се промени изключително много и се започна да се говори плътно за 3D. 3D-то обаче това е философия и идея, която реално не съществува. Тя е описателна идея. Описва абсолютно всичко, което ние знаем за света, което сме научили и което искаме да го преразкажем, но го преразказваме в цифри. Реална среда няма. От тук нататък ще работя вече не само в 2D, а ще работя абсолютно свободен в композиции с пълното измерение, т.е. в ZN измерение с всякакъв вид материали, което наистина е щастие за всеки един творец.